всеки един успял човек започва с нещо малко. Първо трябва да ти дойде мисълта. И после? После ще го получиш. Абсолютно, отговорността ти помага да си успешен, но и дисциплината ти помага да си успешен. Ние го тествахме със Стоян. Той е много бърз. Не сме го тествали. Една монета беше, тук има повече монети. Аз се надъхах, не знам за вас. Нямам търпение, просто... Здравейте и добре дошли на втори сезон на подкаста "Аз сред всички пътя към успеха". Той е посветен на нас, младите, за да ни помогне в изборите, които ни предстоят. Ще ви помоля само да изключите телефоните си или поне звука на телефоните си, за да не пречим по време на снимането и да се съсредоточим тук и сега, а не в социалните мрежи, като всеки ден. Ще бъде благодарен и нашия готин оператор, ако не му пречите по време на снимането. Надявам се да ви хареса. Благодаря много. Нека да започваме. Аз съм Елена и оставам тук, в България. Не защото е лесно, но защото има смисъл. Преди точно 2 години ние от фондация "Оставам тук" също направихме избор. Да помагаме на младите хора, като вас, да се развиват, да открият пътят към лично и професионално усъвършенстване, още в училище. Затова стартирахме кампанията "Отговорни в училище". Тя е посветена за подобряване на училищната ви среда, за да имате възможност за повече развитие. Защото ние вярваме, че вие сте нашия смисъл. Знаем, че може да постигнете всички мечти, които си поставяте пред себе си. Силно вярваме, че сте много знаещи, много можещи и имате всичко необходимо, за да постигнете всяка една ваша цел. Но за това ви трябва добрия пример. Така се роди подкастът "Аз сред всички пътя към успеха", където нашата цел е да ви срещаме с успешните хора на България, които да бъдат добрия пример за вас. Но, скъпи млади хора, в сърцето на успеха е заложена отговорността. А вие, за да постигате целите, които искате, и за да изберете правилният път, е необходимо да положите усилия. А това как да се случи и какви да бъдете, избирате единствено и само вие. Това ли ме очаква в училище? Това ли е примерът, който да следвам? Не, ти заслужаваш и можеш повече. Изборът какъв да бъдеш е само твоя отговорност. Боли ни, когато виждаме това. Ние, родителите, не искаме подобна среда за нашите деца. Ние искаме да ги защитим. Ние трябва да бъдем непримирими. Ние ще бъдем активни с нашите действия. Ние можем да постигнем всичко, но само ако изберем да бъдем отговорни заедно. Ние не желаем това да бъде училищната среда за нашите деца. За нас училището е институция. Учители, родители и ученици трябва да бъдем един екип. Екип, който иска да изгради отговорни и успешни деца. Това не е образованието, за което работим. Ние избираме да създаваме условия за вашето развитие. А ти избери спорта. Най-здравата основа за твоето бъдеще. Бъдещето на България, което е наша отговорност да се погрижим. Това, което те прави успешен утре, е изборът ти днес. Включи се в кампанията "Отговорни в училище", като избереш да бъдеш добрият пример. Стани един от нас. Здравейте, скъпи приятели!
Здравейте! Бургас са най-умните и най-красиви младежи, между другото. Какво е да си отговорен? Отговорен е да взимаш решение и да носиш отговорност за своите решения, за своите постъпки. Според мен, за да бъдеш успешен, е задължително да бъдеш отговорен. Да бъдеш отговорен към близките, към приятелите, към ангажиментите си, да се държиш на думата, да обичаш приятелите, да обичаш близките си. И тук, днес, ще имаме възможност да видим един отговорен наш съгражданин, който с много труд, постоянство е вдъхновил много млади хора. Млади хора да бъдат отговорни към своите действия, да следват своите мечти. И нека ви представим световния шампион по кикбокс на планетата, нашия съгражданин Стоян Копривленски. Моля за вашите аплодисменти. Съм се силен, здрав, яко стабилен, ти си лабилен, слаб, гузоухилен, аз съм изпилен. Момче на дисциплината, момче на дисциплината, момче на думата и момче, което много се труди. Стояне, заповядай. Благодаря. Радвам се да видя, че има толкова много хора на подкаста. Радвам се, че мога да бъда лице на кампанията Отговорни в училище. Тук съм да дам добрия пример, защото трябва да се показват такива примери. Колкото и не е скромно да звучи, трябва да се показват такива примери като мене. И да работим за развитието на града и на държавата и на младите хора. Благодаря. Добре дошъл, Стоян. Много се радваме, че си тук сред нас. Може да заповядаме и да започнем същинската част на забавлението, нали така? Да, готови ли сте? Добре дошъл. Добре заварили. Очаровани сме, че си тук с нас. И то даже доскоро си пътувал, връща се от Япония. 15 часа директен полет от Осака до Амстердам. На следващия ден летях до София и вчера вечерта късно пристигна в Бургас. Така, да. Много отговорен. А може да ни кажеш как е добър ден на японски? Не. Добър ден не знам. Благодаря много, знам как е. Аригато годзаймас. О, браво. Някой може ли да го повтори? Не? Браво. Супер. Добре. Много се радваме, че всъщност прие поканата да си лице на кампания Отговорни в училище, защото смятаме, че децата със сигурност имат нужда от готин пример. Не само отговорен, но и готин пример, който е близък до тяхната възраст и могат да се почувстват по-близки до него. Какво за теб е отговорност? Отговорност трудно е да се опише, но едно вътрешно чувство, което те кара да правиш правилните неща, да се трудиш, да постигаш целите си, да си поставяш първо цели, след това да ги постигаш. И това е отговорно за мен. А тя помага ли ти да си успешен в това, което правиш? Абсолютно. Отговорността ти помага да си успешен, но и дисциплината ти помага да си успешен, защото мотивация, не всеки ден имаш мотивация да направиш нещо, но когато имаш дисциплина и това чувство за отговорност, ти продължаваш да работиш върху мечтите си, върху това, което искаш да постигнеш. Ами, всъщност, не знам дали тук някой в залата не знае твоето име, а може би и не само в тая зала. Ти си известен с много успехи на ринга, но не само. Ти си бил и отличник в училище, нали така? Да. Може да се каже. Добре. С какво ти помогна училището да бъдеш това, което си сега? Пак ще го кажа.
Дисциплина, давате дисциплина. Аз завърших математическа гимназия. Нали, за мен това е една от най-добрите гимназии в Бургас. Не пренебрегвам и езиковите също. Предполагам, има доста от езикови гимназии тук. Но това, което учи, че много доста стриктни учители имаше и винаги се изисквали доста от нас. И смятам, че дори училището ми е помагало да си постигна след това целите в живота и в спорта, защото то те учи на то ти дава една отговорност, ти дава една дисциплина. И ти, когато я създареш тази дисциплина в училище, след това мога да я пренесеш и в спорта или в професията, в която искаш да се развиваш. Да. Точно така. С теб преди малко си говорихме, че за твоето забързано ежедневие, как успяваш да балансираш всичко? Да тренираш, да се виждаш с близки хора, да се забавляваш, да се храниш добре, да се наспиваш. Какъв съвет би дал също на младежите те да успяват да балансират ежедневието си? Мисля, че трябва да си поставят приоритетите правилно. И така ще имат време за най-важните неща от живота. Например, моите приоритети са спорта и кариерата, семейството и приятелите. 95% от времето си влагам в тези неща и останалите 5-10% в неща, които нали, са не толкова важни и които също ми носят удоволствие, но не са ми такъв приоритет. Така успявам да съчетавам най-важните неща за мене, да мога да постигам голям успех, както изброите нали, тренировки, сън, храна, всякакъв вид нали, възстановяване, понеже кариерата ми е много важна. И когато не съм в Холандия, например, се прибирам до България, се опитвам да отделя време, примерно както на този подкаст, да мога да мотивирам младите, да покажа това, което съм постигнал, да им покажа, че може да се случи, че българин може да го направи и прекарвам време с семейството си, защото те са ми важни. И осъзнавам нали, с годините колко е важно семейството за един човек и че няма да са цял живот с нас, трябва да им отделяме достатъчно внимание. И понеже когато съм в Холандия не мога да им отделям толкова много, нали, не мога да се усетим, не мога да се видим. Сега гледам да си го наваксам. И чак след това вече отделям време нали, да се видя с приятели, дори да изляза на дискотека, на клуб, гаджета и така нататък. Любимата част, нали? Гаджетата. Ами, това, което аз чувам, Стояне, че ти имаш доста сериозен фокус, нали така? Защото на всички ни е ясно, че имаме много изкушения, както възрастните, така и малките. Имаме социалните мрежи, нали така, може да попаднем в среда, която да ни разсейва. Аз лично се разсейвам доста често от Инстаграм, така че може би и ТикТок. може да се... Как успяваш да се фокусираш? Какво е важно за теб? Как се мотивираш сам себе си да пазиш този фокус? И аз гледам правилните примери. И на мен се е случвало да се разсеям в TikTok, да стоя 5-10 минути да цъкам безцелно. Само 5? За мен това е много. 5 минути загуба в TikTok е много. И точно тогава вече идва мисълта в главата, че съм се загубил тези 5 минути и е време вече да свърша нещо полезно и просто сещам, че това е безцелно. Нали, понякога имаш нужда да разпуснеш, но след като си свършил, както казах, тези 90-95% от важните неща за тебе, например, когато аз бях ученик, нали, ходих на училище, 7-8 часа съм в училището, след това се прибирах да си почина, трябва да се възстановя, да отида в залата да тренирам, след това се прибирах от залата, вече е станало 7 часа вечерта примерно, пиша си домашните и чак накрая отделям час-два, било то, нали, някои играят на компютърни игри, други си цъкат на телефона или се виждат с гаджета или с приятели, но това е, но съм доволен от себе си от деня, защото съм свършил най-важните неща за мене.
Говориш за добрия пример, нали? Ти не само си добрия пример, но първоначално си се научил от някой. Кой беше добрия пример за теб, когато беше ученик? На първо място, може би родителите ми са ми били добър пример. Винаги са ме насочвали да... Нали, щом имам желание да съм спортист, да занимавам с спорт, добре. Но също така да не изоставам и в училище. И след това се радвам, че попаднах в правилна среда, с хубава, много добра зала, с и добри треньори и истински хора, които не са били тип батки и да... Бургазлийски батки, а? Да, не са били бургазлийски батки да покажат мускули, нали? Ами са качествени хора, които са ми помогли да се развия като човек. И като личност. Като личност. Какво? Може да ни споделиш нещо така по-лично, с някакъв специален момент, с някой от тези бургазлии, с които си тренирал? Спомняш ли си някакви техни думи или някаква фраза, която можем всички да си откраднем сега? Преди малко си говорихме с тебе, точно се сещам за една фраза. Един мой първия ми треньор беше казвал, че нали, постоянството е много важно и че реално вие сега може да ме виждате мене като океан, нали, като голям океан, за да станеш океан, първо започваш с капка. Той казваш така, капка по капка става локва, локва по локва, вир по вир, езерце, накрая езерцето става океан. Мисъл, трябва да започнете с малкото и да работите на него и то расте. Той е като всеки един успял човек започва с нещо малко. Започва дори само с мисъл. Започва с една правилна хубава мисъл. Това е семето, което посяваш. И това семе, за да порасне в едно голямо красиво цвете, трябва да се полива, трябва да се храни, трябва да светлина и така нататък. И това са не само мисли, но това са и действия, това е работа върху себе си. Върху себе си. Да, определено. Аз се надъхах, не знам за вас. Нямам търпение, просто... да уча на фитнес, нещо да ходим, да бягаме, не знам. Много... Искаш спаринг? Спаринг? Не знам дали съм подготвена, но не отказвам на предизвикателства, така че да. Другото е, че не биеш жени, така да. Мисля, че мога да победиш по точки. Добре, тогава съм съгласна. Много хубави неща чух от теб. Чак не знам за кое да се хвана и кое да си открадна. Как избираме кое семе е важно? Аз лично мога да кажа, че се занимавам с много проекти и много неща дърпат времето и вниманието ми. Как усещаме кое е правилното семе и колко време трябва да инвестираме в него и до кога да продължаваме и как се поддържаме в пътя? Смятам, че първото най-важно нещо е човек, особено на техните години, трябва вътрешно да познае себе си, да знае точно с какво иска да се занимава, каква иска да е професията му. И след това има много добри примери, много успешни примери. Нали, не говоря само за България, говоря за глобално, за целия свят. И ако трябва дори да четат техните биографии или просто да гледат, в интернет вече е пълно как започнали те, какви действия са предприемали, как разсъждават, дори има интервюта и всичко точно как разсъждават. Мисъл, на мен точно такива хора са ми помагали, нали, при мен в бойните спортове, гледал съм интервюта, чел съм книги и виждам, че дисциплината, нали, в случая за спорта, дисциплината е едно от най-важните неща и така. А как се случиха нещата пред теб със спорта? Защото, дали, повечето от нас са тренирали в училище или нещо, но какво те привлече повече към кикбокса? Знам, че преди си тренирал футбол. И как се случиха нещата толкова сериозно да подхванеш и да продължиш да поливаш семенцето? Как се случиха? При мен първо започнах, защото бях слаб физически, преди тренирах футбол и да кажем 5-ти клас съм бил около 42 кг, доста слабичък и съм искал просто да се науча да защитавам на улицата. И така започнах да тренирам кикбокс, като първоначало смятах
да потренирам 1-2 месеца и за тези 2 месеца ще се науча да се бия и ми е достатъчно, но просто усетих, че това е моят спорт и се запалих все повече и повече и това запалване по-скоро беше като една снежна топка, която я пускаш по надолнищите, надолнищите с сняг и тя става все по-голяма. Колкото по-надолу върви, става все по-голяма и по-голяма и после дойде първото състезание и там още повече се запалих. После дойдоха световни, европейски, професионални срещи, нали, постоянно дигаше интереса към спорта, защото все нещо ново се случваше и нещо по-интересно. И така се случи. Вътрешно си имал усещане. Ти спомена, че мисълта те води първо, после желанието. Да, първо трябва да дойде на къла, нали? Първо трябва да ти дойде мисълта, след това трябва да го искаш, след това трябва да работиш за него. И после? После ще го получиш. Не има дисциплина преди това. Да, после дисциплината, добре. После дисциплината, нали, трябва да си постоянно дисциплиниран да работиш върху това, защото едно е да го искаш и да работиш, и да работиш 1-2 пъти върху него. Друго е да си дисциплиниран. Да си постоянен. Да, всеки ден да работиш върху него. И тогава ще го получиш. Как се справяш в трудни моменти, когато и дисциплината не може да те спаси или няма такива моменти? Има такива моменти, но... Не, дисциплината винаги може да спаси, но понякога наистина си в... Бил съм в лека депресия, така да кажа, от сорта на няколко часа, но пак всичко е в главата. В смисъл, всичко е в главата и затова смятам, че спорта е много важно, защото спорта учи да имаш корава психика. Мисъл, после като си здрав психически, мога да го пренесеш във всяка една сфера, с каквото и да се занимаваш. И затова дори да съм имал периоди, където съм бил леко надолу, бързо съм се стягал и съм си казал, мисъл, сега е така, но няма да е винаги така и просто трябва да продължа напред. Колкото и да е трудно, трябва да продължиш напред и ще се оправят нещата. Ами със сигурност по пътя на тези големи успехи, които си постигнал, си имал и подкрепа. От кого получаваш най-много подкрепа? Може би от семейство, когато ми е било най-трудно. Знаете, когато някой път най-трудно, понякога се отдръпват и приятели и всякакви други хора от тебе, но семейството винаги е до теб. Те са били най-важният фактор, може би. Аз знам, че ти имаш по-малък брат и той следва твоите стъпки, т.е. ти си неговия добър пример. Да. Така ли е? Той е на 21 и е на килограми вече и на височина по-голям от мене. Така че той е малкият ми по-голям брат. Да, и той е мотивиран да се занимава с спорт. Прави доста хубави мачове, има победи, доста победи вече на професионалния ринг. И пожелавам му да ме задмини по успехи. Това е много благородно, естествено да се радваш за твоя брат. Искам да поговорим малко и за примера, който даваме на нашите братя и сестри. Със сигурност тук в залата поне 1-2 на всеки ред имат брат и сестра. Нали така? Да. Ти как смяташ, че си бил добър пример за него през годините, дори когато сте били малки? Не само сега, но като сте били малки, каква беше динамиката между вас? Ти имаш ли чувство за отговорност към своя брат? Да, имал съм дори няколко пъти. Понякога съм бил прекалено родителски настроен и майка ми и баща ми са ми казали, ти не си му родител, остави го малко да диша. Идвал съм. Да. Къде? Филип или? В руската. Да. Помагал съм, естествено. Ние имаме 9 години разлика, така че винаги съм се грижил за него и съм помагал. А какво би казал на другите, които също трябва да бъдат добрия пример за своите братя и сестри? Че трябва да бъдат добри. Ако особено са по-малко, нали, ако те са по-големите деца, трябва да бъдат добрия пример, защото може би техните братя или сестри прекарват най-много време с тях и трябва да бъдат добрия пример. Да, със сигурност се влияят от тях. Добре.
говорихме доста сериозни неща до сега. На мен ми е интересно, ти как обичаш да се забавляваш? Като... Не, честно не трябва да отговоря. Ще кажа, като един типичен представител на балканските държави. На всички ни е познато, нали? Да. Защото естествено много отговорности, задължения, но все пак трябва да се разпуска. Да. Трябва да намериш баланса, нали? Не може да си работохолик и роб на професията или роб на мечтата си. Трябва да намираш баланс, да се наслаждаваш. Дори да се насладиш на цялата работа, която си свършил, трябва да намираш баланс. Ами аз мисля, че е време за баланса в нашата среща. Подготвили сме едно мини предизвикателство, но мъничко. И за него ще ми трябващи няколко монети и 2 доброволци. Да. О, гора от ръце. Направо, моля. Добре, заповядай. Естествено. Ще ми трябва едно момче. Добре, заповядай. Добре. Ами сега имаме нужда от стотинки. Играта е за бързи рефлекси. Да? Бързи ли сте? Май? Долу-горе. Добре, ще го тестваме, ще го видим. Добре, може да започнем с теб. Ние го тествахме със Стоян. Той е много бърз. Не сме го тествали. Една монета беше, тук има повече монети. Ние го тествахме с една монета. Да, вярно е. Аз извинявай, не исках да кажа, че сме нарушили правилата на играта. Не е така. Не сме ги нарушили. Няма корумпираност. Защото сега, ако не се справяш, изглежда се едно съм го тренирал и не мога да се справя, те ще се справят. И няма да е окей. Добре, ще го тестваме. Не сме го правили преди. Сега ще го направим с 3 монети. Стоян имаше идея да го сложи на ръката си. Ако искаш, можеш... Добре, слагаме 3 монети. И ще видим дали той ще ги хвърли във въздуха и дали ще може да ги хване. И сега после ще го правите вие, така че гледайте и се учете. Не съм го пробвал никога. Добре, не сме го пробвали. Една от 3. Много добре. Окей. Искаш ли ти да пробваш? Заповядай. Фърляш ги, трябва да ги фанеш 3-те. Добре, това беше много добре. Обаче ти се научи от него, той даде първо примера. Искаш ли да пробваш? Елате само тук да ви виждат. Аз щях да треперя. Ето така. Давай. Това ще ги на един път. Браво. Прекрасно. Не съм го тренирал аз. Да. Не е достатъчно. Много благодаря. Искаш да пробваш пак? Не. Един път се изложих. Няма смисъл. Така, разчупихме малко нещата. Благодарим на нашите доброволци. Добре. В твоя спорт рефлексите са много важни, нали така? Как може да подобрим своите рефлекси? Трудно. Да питаме доброволците. Те явно успяват да го направят по-добре от мен. Добре, но естествено не само рефлексите, много неща са важни в твоя спорт. Ти си познат като снайпера, защото си много точен, нали така? Да? Така сме чували. Имам сравнително точно удари с ръце и крака. Говориш много за интелигентността в движенията и че това също е много важно, нали? Че един спортист не трябва само да е добър в това, което прави в спорта и да има и интелект. Точно. Интелект. Виждате и най-успешните спортисти, да кажем по-голямата част от най-успешните спортисти, също така интелигентни. Трябва да, примерно в бойните спортове, трябва да можеш да разчиташ играта на противника, да знаеш какво да направиш. Не може да си просто един малумен бияч.
така да го кажа. Трябва да мислиш. Да, трябва да определено. мислиш. Добре. Със сигурност тези умения са много важни. Ти как си ги развил през времето? Как? Първо, че записах хубава гимназия да уча. След това учих и във военноморско. Четях книги. Общо взето такива неща, които да развият мозъчната дейност. Тоест това не е отлъчна част от подготовката, за дори която имаш в спорта. Това е моето мнение, че ако съчетаваш училище с спорт, е най-добрият вариант. И за двете. Какво прави Стоян Копривлински различен от другите? Трудно е да отговоря на този въпрос, но пак ще кажа, може би дисциплина, специално за нашата зала, която е една от най-добрите зали в целия свят. Смея да твърдя, че съм аз и още едно момче само, сме най-трудолюбивите там в залата. Тренираме най-много като часове от всички в залата, което може би се равнява за абсолютно целия кикбокс, че ние с него тренираме едни от най-много часове в залата. Просто съм отдаден. Ударен съм на това, което правя и не съм ударен днес или един месец и да постигна някакъв успех и след това да не съм. Трябва да си ударен всеки ден, ако искаш да постигаш успеха. Наскоро бях чел, даже си окачих това в Инстаграм. Успеха, нещо от сорта беше, че успеха е като найема. Трябва да плащаш всеки един ден найем. И то. Ако искаш да имаш успех. Не може да платиш само няколко дни наем и след това. Да. Къде ще живееш? Да чакаш успех. Да. Мисля, че сега е един удобен момент да се отбърнем към вас. Ако имате въпроси към Стоян, защото той е дошъл тук за вас, нали? Аз успях да си поговоря малко с него, но искаме да чуем вас какво ви вълнува. Да? Давай. Ми вълнува бокс. Бокс. Какво за бокса? За бокса, че Стоян е боксер. И той обиколил целия свят. По турнета, на турнири да участва. Какво ще го питаш? Участва ли сте в турнири? Да, доста. Почти всяка една година участвам в турнири. Да. Да. Да, имаме друг. Преди да поженеш какъвто и да успех, какво те крепеше да продължаваш? Какво беше твоето защо, което ти даваше енергия всеки ден да си в залата, тренираш? Защото това е много изтощаващо и ти трябва добра причина. Това ме крепеше, че реално усещах, че това искам да правя, с това искам да занимавам и че ако се откажа сега, когато съм някъде по средата, няма след години може би ще съжалявам, няма съм доволен от себе си. Или ако не си давам достатъчно зор сега в залата, когато приключа с кариерата си, не искам да имам това чувство за неудовлетворение и това чувство, че съм можел да направя нещо повече и да постигна нещо повече. И затова сега си давам зор и затова сега се разбивам в залата и се натискам и понякога дори когато ми се стои вкъщи ми се гледат филми, отивам в залата да тренирам. Моят въпрос към теб е как успя, когато започна да тренираш, да успокоиш гласчето в теб, което те демотивира. Тъй като аз също съм спортист и когато примерно си кажа, днес ще стана в 5:30, ще отида да тичам, алармата ми звъни в 5:30, обаче си казвам, ама сега защо не си остана да си поспя още малко, ще се свърша задачките, после ще отида да тренирам и накрая не отивам да тренирам. Как успя да се пребориш с това гласче? Точно това е, отговорих на него. Трябва да изградиш силна психика. Трябва сама да си поставяш цели и да се мотивираш. И че ако не го свършиш, ти няма кой да го свърши друг. И реално да не съжаляваш след време, че защото ако един път отвориш, и на другия ден пак може да отвориш, и на третия ден, и на четвъртия. Да, ако първия ден не го отложиш, първия ден го свършиш,
На втория ден ще е малко пак няма състав, но ще е малко по-лесно. На третия ден ще е още по-лесно. На четвъртия и накрая вече няма ти прави впечатление, че ставаш 5:30. Да. След загуба, чувствал ли си толкова голяма демотивация, че да искаш да спреш? Просто да се откажеш, да си кажеш, това не е моето и ако да, как си се справил с това нещо? Да, почувствал съм го. Нарядко, но ми се е случвало. И в този момент, единия път специално в този момент, треньора беше до мене и той успя да мотивира, че се оправят нещата, че точно ще се оправят нещата и че ще намерим мотивация и че просто трябва да продължим да работим и че това е само момент, сега дет не се чувстваш добре и че си загубил и че следващия път няма да е така и наистина просто когато мина този момент на демотивация и когато се върнах обратно, бях доста по-мотивиран в залата и наистина след това успеха дойде. Когато имаш да взимаш някакви сериозни решения, кое слушаш в себе си? Сърцето или мозъка? Човек на емоцията или на разума си? Много добър въпрос. Направо ми от топ. Да, много хубав въпрос. Мисля, че и двете. Мисля, че трябва да слушаш и двете по някакъв начин. Но... имаш ли конкретен пример? Не, ама просто защото и аз съм спортистка и когато имал да взимам някакви трудни решения, дали да отида на тренировка или да излезна с някой, дали ако отида на това състезание ще ми се отрази добре, дали мога да покажа целия си потенциал там, дали е правилно да го направя или няма да успея и да си послушам сърцето, да се свия се едно. Сърцето ти какво казва? То е на емоцията, смисъл. Да излезеш с приятелки да пропушиш тренировка. Да, но аз по повечето пъти си слушам разума просто, защото съм човек на логиката просто. Да. Ще ти дам пример с този момент, когато реших да занимавам изцяло с кикбокс. Аз завърших в военноморско училище, специално с навигация, за капитан на кораб. И до втори курс, включително, не бях сигурен дали да продължа с спорта или да се завърша военноморското и да започна плава по кораби и да се развивам в професията като навигатор. Това, което ме съветваха майка ми и баща ми е да оставам в спорта, да се занимавам с корабите. Да. Защото, когато ставаш капитан на кораб, колкото повече израстваш, доста платена професия. А специално до този момент, тогава, в нашия спорт, най-успешните ни кикбоксери не бяха добре финансово. Така да го кажа, ако бях започнал да работя по корабите, щях да бъда 4-5 пъти по-добре, отколкото най-успешните ни кикбоксери. Тоест разума казва, да се занимаваш с... Защото в крайна сметка ти трябва хляб, освен че го правя, аз го правя, защото това обичам да правя, но все пак го правиш и по някакъв начин да се прехранваш. Но при мен успяха да се случат така нещата да замина в Холандия, в една от най-добрите зали в света и видях лъж светлина просто. Видях, че мога да се получи, видях, че съм конкурентоспособен на тях, като кикбоксери и просто там вече трябваше да рискувам. Послушах сърцето си по-скоро, но пак е някакъв вид риск. И не съжалявам. Аз ясен въпрос. За толкова много години в залата, продължаваш да намираш желание да се наслаждаваш на процеса. Знаеш за кой процес става въпрос. На тренировъчния ли? Той, който всъщност е докарал до успех. Да, продължавам да намирам, защото ако всяка една техника е, да наречем, че има 10-бална система, по моите стандарти нито една моя техника не е 10. И винаги, дори да е 9,5, винаги знам, че още малко мога да я надградя. И затова продължавам да работя. Да, заповядай. Говорите, направи някакви победи, обаче как реагира на първата загуба, как я прие и какви полуки си взе след това?
тя не ми е била първата загуба в кариерата, та вгоре. И просто знаех, че трябва да продължиш напред. Мисля, не ме е събарила психически. Психически ме събаряха, може би наистина първата или втората загуба изобщо в кариерата ми, която нали, в аматьорския спорт. Но тези в Глори не са ме събаряли толкова и знаех, че просто трябва да продължа да тренирам. И то в Глори специално са били много равностойни загубите. Знам, че за малко са били. Знам, че следващия път, ако се напъна повече, нали, мога да го спечеля този матч. И просто продължаваш напред и това е. Ако се задълбаваш, много в мисли за загубата, в каквото и да е, става по-зле. Просто гледаш на тях като едно малко камъче, което не трябва да спираш да буташ, да премахваш всяко едно камъче, просто дори да се спънеш, си продължаваш напред и това е. Може ли аз имам един въпрос? Да. Трудно ли ви беше, когато заминахте извън България, разделата с семейството, с приятелите ви? Бяхте ли сигурен, че не искате да направите тази огромна крачка, за да инвестирате във вас самия? Бях сигурен, че искам да направя тази крачка, но не ми е било лесно определено, защото в началото не съм имал среда. Нали, в Холандия тренирам, не съм имал някаква среда, не съм имал приятели, не съм имал с кой да се прекарам нали, времето и да разпускам, както е тук. Нали. И това е било може би най-трудното, но с времето, нали, и с това, че съм знал какво искам и че трябва да правиш жертви за успеха, нали, е ставало все по-добре и по-лесно да случат нещата. Какво мислиш за спорта в България? Има ли смисъл да се остане тук българските спортисти да тренират или трябва да ходят някъде в чужбина, като заплащане? Като заплащане? Да. Това не е мотивацията и заплащането пък нали, на повечето добри спортисти не им плащат добре в България. И затова отиват в чужбина. Ако трябва да бъда честен, трябва да. Аз съм честен. Виждате от българите най-успешните ни спортисти са навън. Когато Кобрат Пулев беше в най-успешните години, той тренираше в Германия. Багата в Щатите. Григор Димитров също навън. Димитър Бербатов, Мартин Петров, нали, от футбола, всички са навън. Първо, че навън, нали, като бази, като треньори, като конкуренция дори от спортисти, които са в твоите зали е доста по-голяма. Второ, че като менеджери, нали, като контакти, вече са много, много по-напред от нас. Но ето имаме и пример. Тук примерно Карлос Насар, уникален талант, показва, че и тук може да успееш. Той дори не знам дали има треньор човека, но нали, това е 1 на милион талант като него. Смятам, че и тук може да стане, но пак е много специфично за кой спорт става въпрос. Славата промени ли хората според теб? Лично към теб? Лично към мен не. Не мисля, че ме е променила, но мисля, че славата мога да променя хората. Зависи от човека. Мога да го променя. Притеснявате ли се много преди мача с Блакал? Не мисля, че съм се притеснял много. То не е притеснение, но има една доза като... Добре, да го кажем леко притеснение, но това притеснение е хубаво, защото държи на штрек. То държи да си изострен и да си в матча и да го мислиш и да дадеш най-доброто от себе си. Но не е като притеснение. По-скоро имал съм доста по-големи притеснения, ако играя с някой противник, който е по-слаб от мене, дали ще се представя достатъчно добре, защото едно е да загубиш от боец, който е легенда с 10 пъти повече мача от мене. Друго е да загубиш с боец, който всички очакват ти да го победиш, а ти да загубиш. Така че понякога притеснението да играеш с по-слаб е по-голямо. А как се справяш с адреналина по време на състезание? Притеснението, страх? Просто потискаш го по някакъв начин.
Просто трябва да потиснеш. Адреналина реално ти... Защото адреналината хаби. Но пак това е индивидуално. Всеки по различен начин има някои бойци. Затова не стават успешни бойци, защото прекалено много адреналин ги удря преди мача и ги изхабява. Като мене... Аз съм се научил да го контролирам. И може би и с опита става, с течение на годините и с времето и с мачовете. Един вид да продължа въпроса, но как се подготвяш преди матч чисто психически? За този адреналин, за този стрес, за целия матч имаш някакъв ритуал, който минаваш или правиш си килограмите, тренираш и отиваш и ги биеш? Да, общо взето е нещо такова е, да. Нямам нито ритуал, нито нещо. Преди като бях по-малък си мислех, че ако съм в червения ъгъл ще побеждавам, ако съм в синия ще загубя. След това видях, че мога да губя и в двата ъгъла. И да печеля съответно и в двата, така че всичко е в главата, просто трябва да се отпуснеш психически и се наслаждаваш. И аз имам един въпрос. Какво мислиш за хейта? Критиката, но така модерната дума хейт. Знаеш, че много от младите хора се притесняват да направят нещо. Искат да го започнат, но много се притесняват да не ги нахейтят. Какво мислиш, че по въпроса случва ли се и как реагираш на него? Естествено, винаги има хейт и към мен има хейт, но това изобщо мен не ме интересува този хейт. Той не става про за... Част от играта и не става про за тия хора, които хейтят, става про за мене, така че нито тия хора са ме създали, нито нищо. Или те управляват. Или ме управляват, или аз съм си постигнал всичко сам, така че те могат да говорят колкото си искат. И хейт ще има винаги, в смисъл, дали ще направиш нещо хубаво, дали ще направиш нещо лошо. Ако хейтъра иска да хейти, то може да си хейти. Просто трябва да бъдеш себе си и да си над нещата и да не ти пука. Казва, че ако нямаш хейтъри, не правиш нищо смислено. Някъде бъркаш, ако нямаш хейтъри. Може би е така. Добре, да. В кикбокса и като цяло във всеки един спорт, как бихте наредили хранене, възстановяване и трениране по важност и ако има още нещо, което изпускам, което? Много добър въпрос. Смятам, че тренирането е най-важното. Първото, което е, може би 85-90% е най-важно да дадеш всичко от себе си в тренировъчния процес. Не само да физически да се измориш, но и да мислиш за техниките, да ги изпълняваш правилно. И след това много важно за от гледна точка на възстановяване, съня е най-голямото възстановяване чрез съня. След това храната, съответно масажи и разни криотерапии, приемане на витамини, добавки и така нататък. Също не мога да ги подредя точно по важност, но съня и храната са най-важните неща за възстановяването. Колко време ви отнема да се подготвя, например, за много важно състезание, световно или каквото и да идва следващия сезон? Най-долу-горе в повечето случаи около 2 месеца трябва подготовка, ако е много сериозен противник, защото трябва да направиш тактическа подготовка, как точно да подходиш към среща, какви удари да използваш, какви техники да използваш. Около 2 месеца са нужни, но ми се е случвало да приемам и бой за една седмица преди мача и просто това е хубавото при мен, че аз винаги стоя готов, никога не излизам от форма. И винаги готов. Да, почти винаги. Почти винаги. Дисциплината, да. Спреш ли? После трябва доста повече време да се върнеш обратно. Може би и затова в България също няма толкова успешни спортисти, защото има прекалено много разсейване и след дадена среща се отпускат доста голям период от време и се отпускат така все едно са станали много големи шампиони и все едно вече са направили толкова голям успех, че могат да си позволят. А те реално кариерата на един спортист е много кратка и няма време да си дава дълга почивка. Точно така. Ако отпуснеш малко гъста и веднага някой те е задминал.
Много яко. Да. А трите най? Кои са трите най-полезни навика? Навика? Пак трябва да си честен обаче. Да, трудно е. Да ти помогна ли? Добре, ами изглеждаш, че си ставаш машина. Ставаш рано, сигурно? Да, ставам 6 часа. Добре, да. Това е... Кога си лягаш? 10, между 10 и 11 най-късно. Да, е дисциплиниран. Дисциплината най-важна. Добре, храниш се правилно. Какво хапваш? Чисти храни винаги. Мисля, особено преди мача, 2 месеца преди мача ям само чисто, нали? Какво имаш предвид? Месо, зеленчуци, ориз. Понякога си позволявам дюнер. Понякога си позволявам. Хубаво е да има баланс, той каза. Да, с по-малко картофи. Добре, ето, мисля, че направихме 3. Сещаш се за някой друг сега, докато говорихме за тях? За навик? Да. Просто ми... Тези са достатъчни. Всички, които можем да ползваме ние, да ставаме рано, със сигурност е навик, който можем всички да приложим, но това означава, че трябва да си лягаме също рано. Не ползваш социални мрежи толкова много, колкото примерно аз. Каза 5 минути, аз... Да. Я виж колко станаха вече на една ръка. Да. Не, това машина. са вредни навици, аз затова си... Да. Истински добър пример. Имаме време за последен въпрос от публиката. Да? В живота каква е всъщност цел следващата победа, като в личностен, както и в кариерен план? Очаквам много скоро да обявят кога ще е следващия матч. До края на годината ще имам следващ матч. Просто до 2-3 седмици ще е ясно и кой ще е противника и ще го обявят. Добре, аз се сетих сега за един друг въпрос от това, защото... извинявам се, Тях не даш право да зададат въпроси, беше казала последен, а ти можеш. Аз исках да го открадна. Аз ще го забравя. Да, слушам. Тренираш ли нещо друго, освен кикбокса, като фитнес или лостове и как постигна такава изчиста на физика? Да, и фитнес 2 пъти седмицата правя силови тренировки. Не сходиш да бягаш, нали? Преди подкаста. Да, не подкаста. да бягам също така. Нормалното трябва да поддържаш тялото физически здраво и издръжило на ударите. Да, и после има един също. Предпоследен. Казахте, че имате тактическа подготовка преди всеки матч. Кой прави този тактически план? Вие и вашия треньор или... Да, съвместно с треньора. На база на какво, примерно? Ами, всеки един боец има някакъв определен стил. Най-елементарно мога да го обясня с, да кажем, че аз съм висок 1,80, примерно, противника, с който трябва да се бие е 1,60. Съответно, той има по-ниски крайници, аз имам много по-голям разтек на крайниците. Съответно, за мен е много по-добре да използвам аз далечната дистанция и да използвам по-дълги удари, нали, в които да го държа на дистанция. Докато неговата силна черта ще е съответно да е в по-близка дистанция. И реално тук идва момента, кой ще успее да си наложи неговата дистанция. Нали, примерно. Това беше много интересно. Да. Примерно Майк Тайсън е успял да се наложи неговата стратегия и да им влиза близко, защото е бил по-нисък, нали, от другите боксери, тежка категория, и с това ги е побеждал. Да, и имаме и един ученик. Да, слушаме ви. Важно състезание. Тръгвате ли с нагласата, с психиката на победител? Абсолютно. Всеки път никога не допускам, нали, загубата в ума си. Винаги тръгвам с нагласата, че аз съм победител и аз спечеля. Добре, последен въпрос. Заповядай. Имаш ли образец като най-добър пример в кикбокса, както много други известни спортисти са
ги питали за образец, пример в техните спортове, като се казва определен тренер, дали ти имаш такъв пример? Не, аз съм си пример сам за себе си. Да. И от различни други бойци съм взимал това, което смятам, че мога да ми пасне най-добре на моя стил. Нали, единични неща, но аз сам за себе съм си най-добрия пример. И смятам, че съм най-добрия. Така е. И ние го мислим. Ами, нашето интервю идва към своя край. Исках да благодаря на 4 гимназии, които участват в този проект заедно с нас. Кампания Отговорни в училище и фондация Оставам тук. Това са гимназия Васил Левски, гимназия Георги Раковски, Кирил Методи и Гьоте. Благодарим на учениците, които... Благодаря ви. Да. Благодарим и на учениците, които присъстват тук, защото вие сте смисъла. Правим го за вас и надяваме се, че виждате полза. И сега ще има момент за награди, а след това ще има момент и за снимки, така че може да се включите след това. Само искам да помоля, Стоян, може ли да дойдеш тук при нас? Искаме да се обърнем към теб, защото ти прие поредното предизвикателство да бъдеш лице на кампанията Отговорни в училище. Ти наистина си добрия пример, който всички ние имаме нужда да следваме. Ти избра да бъдеш част от нас. Ти знаеш как да постигаш целите си, ти знаеш цената на успеха и нещото, което днес видяхме в теб е, че ти нямаш страх. Не изпитваш страх от това да следваш мечтите си и твоята отговорност те е направила силен. Извършваш такава увереност и ти пожелаваме от все сърце да покоряваш все по-високи върхове, именно с този невероятен хъс, който имаш, волята, която днес ние всички видяхме и живяхме с теб и не на последно място доброто ти сърце. Пожелаваме ти наистина не само да бъдеш световен шампион в професионалния път, който си избрал, но и да бъдеш много щастлив с това, което правиш. Благодарим ти. Много сме горди с теб. И сега искам да помоля тук да дойдат останалите подкастъри. Тук, както Елена спомена, сте представители основно на 4 гимназии и заедно с вашите, заповядайте, заедно с вашите съученици поставяме началото на серия от мотивационни подкастове, в които ще каним личности като Стоян, които вие да следвате и най-вече да бъдат ваш мотиватор, за да изберете пътя, по който да сбъдвате. И не знам дали си готов за още едно предизвикателство, може би ти да го отправиш към младите хора. Искаш да споделим това, което е като цяло активност. Добре, значи отправихме предизвикателство към Стоян, той да бъде добрия пример. Сега отправяме предизвикателство към всички вас.